Какво става, хора? Добре дошли в моя канал. Аз съм Хайбол и добре дошли в завръщането на канала ми. Както виждате, днес ще играем Brawl Stars. Като цяло това ми е аккаунт, така ще мина. Бързо да го видите. Така. Днеска отворих какъв беше този? Перл и Менди. И Манди. Манди ми е 37 купи и мисля да дигам на наука. Карта е добра. Манди. Както виждате, това е аккаунт. Тук имам Silver Spike, имам Едгар 25 ранг. В клана съм на, ако питате кой клан съм, на Hype Dini. Може да влезете. 30-30. Няма места, но ако сте добри сте над 20 000 купи, може да влезнете. Така. Сега, нека да започваме с видеото. Така, да видим. Целта ми е да я дигна 10 ранг. Трябва да я дигна 10 ранг това видео. Сега тук би трябвало 37 купи да нямаме проблем, но... Брате, стига бе, маняк! Записвам видео! Така, хора, бихме първия рунд и... така. Нека да видим сега. Бам! Малко емнах. Не ми пука, лека. Айде. Що ли дадат мене, а? Пак ти гадното. Това ми е аккаунта. Сега, ако виж 24 000 купи ги стигна, обаче вижте какво направиха с капаната Brawl Stars заради тия. Чайче. Не, къде беше това е? Свалиха ми Едгар, беше 770, свалиха го на 749. Свалиха ми... Кой свалиха? Ширито ми свалиха. Беше 680, нещо такова. Я свалиха. Съжалявам, Суперсел, ама това е пълната почия. Борим с цял сезон да направим нещо и накрая ни ги свалят. Пълната почия, но естествено все пак е Суперсел, не е някоя друга проста игра. Така че и Брал трябва да става. Най-добрия. Бате, кое ауто им възмените? Само аз. Ах ти играча деца ме. Добре, че бях клас. Естествено, 50 купи, аз не играя така по принцип. Ко стреляш? Гледай са. Като цяло, това е. Само ми взимат киловете, Айде. Така. И хора, каквото и да си говорим, аз този акаунт го имам от не знам кога, доста време. И ме убиха. И този акаунт си го имам от доста време. И честно ви кажа, само на един акаунт съм паквал легендърка. И то Леон. На другите акаунти Спайк го отвори с тия токени, 100 токен. Корделиус и Сърч станаха легендърки от Хроматик. И като цяло токен. Корделиус и Сърч станаха легендърки от Хроматик. И като цяло... Да, тук този рунд беше отвратителен. Естествено давам и дислайк на целия ни булшит, защото... Но браво, трябваше най-скапаната игра света, който да си говорим. Както виждате, аз не мога хитна. Кройс бос. Ще гръмна, такива ботове на 50 купи не мога ги бим. Айде, чао. Никой ще ми се падне от епик. Ще се гръмна.
Ще си играм. Ето както виждате, ето вижте. Само ето тук съм го отворил с и тия глупости. Ето. След това тук може ми пишете коментарите. Аз към принцип да взема Кроу. Лео много не го харесвам, па Санди ми е като полко, тъй че избирайте. Тук са между тия трите. Тримата, аз ще избера Тарата, защото най-силна от тях. Тия, може би ще взема Лола. И тук виж кайте. Не знам. Ако ви кефи видеята на Brawl Stars, ще се може да ставите лайк. И се абонирайте, защото иначе... Не знам. Фак бе, майко, ужас! Този епизод ще е мега дълъг, защото скапаната ми игра не ми дава. Виж го ей! Болт. Със сигурност Манди не е моят герой. Аз съм свикнал да влизам в Болт, а тук съм на 2 плюнки. Кръв. Браво е, Сквик. Сега Болт трябва да го убием. Браво, биха го. Така, и как със сигурност мен Манди Шарпшутър въобще не мога да играя. Трябва да се чака с нея да се дебне. Аз не съм този вид играч. Изибот. Изиботка. Айде. Сега по този геймплей не мога да кажа, че съм най-добрия, но имам доста моменти, които правя хубави работи. В принцип, аз любими са ми танковете. Много харесвам Бул, Шили, Едгар. Колкото и да е странно, много хора не харесват Едгар, но аз... Това ми е герой, който съм дигал най-много купи. 750, както видяхте. Трябва да си върна сега тия купи умрели. Не! Мислах. Ужас! Не! Сега тук 3 в 1 сандвич. Браво е! Мико. Вече е много добър да аз го керхи. Изкери го, да. Аре, Мико! Вижте го е, хора, Това не е адекватно. Сега тук ги правя, аз ви го обещавам. Гледайте сега, колко съм добър. Така, бе, айде! Айде, смешници. Микото да, защото е слабак. Да. Между другото, хора, радвам се, че се върнах в канала, тъй като ми оставаше време доста да снимам, да правя видеа за вас. Не съм се отказал, ако си мислите. То никой не ме гледа дека цяло. Ама аз си мисля, че съм голям, ама не съм. Защото като цяло никой не ме гледа. Аз тук си мисля, че имам аудитория по-голяма от на Слави. Кошара, ама нямам. Аре бе, брат! Айде, честита. Право е! Бе, хора, сега ако Микото убие Мандито, трябва да ставите лайк. Естествено, че няма да я убие. Аре бе! Еми, хора, няма да ставите лайк. Това е положението. Обещах си го. Просто няма да ставите лайк. Защото това беше положението! Обият само не мога игра там, Анди. Не знам как ще дигна 10 ранг. Само това ще отнеме 20 години. Ще пенсионер от тогава. Сега хора, който да си говорим, то нищо няма да направи. Ето. Шо колко е тъве. Така, хора, играх малко извън камера. И ето вижте, дигнах 90 купи. Също така, ако се питате, сега съм отворил Перо и Манди отворих тея и тук. Пък Перо ми се падна от Legendary Star Drop. Ето го, може да направим видео как го дигаме 15 него. Доста по-лесно ще от тая, защото тая няма да я дигна 15 сигурност, колкото ми се иска. Колко купи му трябва за да дигне 15, малко 28. Така че сега
Фак, аз пуснах Броубол. Ще се гръмна. Пуснах Броубол. О, защо? Така, хора, както си говорим, напишете ми кой ви е любимия герой. Мен сигурно с ми е Манди, защото... Който да си говорите, който познае в коментарите, ще получи сърце, макар че ако няма го коментира, да, ама... Който да си говорим, да. Говоря си истина в момента. Съм правя на някакъв загубения, но аз съм си. Съм в YouTube. И в нея става последните 5 месеца. Същата глупост. И пък и канала не е направен за образователен видео, тук си говорим тъпчиги. Така че, ето, сега дигнахме, както си говорим. Дигнахме я и стана 100 купи. Ай, ще играем с тия глупаци. И така, хайде, моля ви се. Защото буквално Спраут, Брок и Лола. Лола е една от най-дразнащите герои. Много я мразя. Много демидж бие. И много съм нервих и на Чарли в началото. Той балон въобще не мога да играя. Аз убих, бе. Гледайте сега колко съм добър. Ай сега. Барабари, моля. Чакай, бе, аз карах, бе. То ми прецака трикшота. Как да вкарам? Само за дете пуснах улта. Сега искам да видите трикшота. Майки. Ужас! Получавам така. Тата има трикне кръв, демидж, маля. Какво правят трикшоти, става бавно развиващ. Аз тук си мисля как да я дигна. Аз тук трикшоти ви покажам колко съм слаб. Сега тук, когато си говорим, ако бях с някой друг герой, може и да го направя, ама гледай се. Право на Чарлито. Така! Сега ги правим. Аз ги правя. Тук добре хитнах, бе. Трябва да държа през цялото време. Тук мисля да изчистя топката. Добре, нашия е жив. Който е супер! Не си пуснах улта! Оф! Глейца, сега бащи ще ни вкарат. Аз съм пророк. Глейца. Не, бе, аз... Как Манди? Човек! Вай колко сакато е написал Brawl Stars, аз ще се гръма. И такива сакачи хора ни вкарват. О, най-добрия! България, естествено. Вие си помислихте някъде другаде. Много ясно, че избягаш. Не. Тук хора нищо не мога да направя. Просто си мълча и нищо не мога да направя. Пробвам се за добре стая. Не. Ай ви, Манди, дали е добра тук на чем гра? Защото видяхме, че на другите не е. И не, тя е добра, просто аз не мога да играя. Да играя. Успей с чувствам. Говоря съм мъж. Добре, маля, как ще мисля така, бе? Ей, пак ми взеха кила. Лица. О, не мислям. О! Естествено, че си мислях най-хубавия удар. Нормално, сега аз коска ви прикарам глупости. Моля ти се. Моля ти се, не умирай! Не! Не мислям. Браво е! Не! Аре ме начете! Браво е, балон. Не ми е взе лута. Гледайте сега. Сега ще мисля, сега ще оцеля. Просто е така. Ето е, аз ко ви казах.
Тук малко се насрах. Ей, на пестине. Но, всяко ми е се лута, ще подея. Няма лут, естествено. Брат, взимай ги. Взимай ги тук да защитаваме с печагата. Не бе, брат, стига бе. Нямаме нужда от помощ. Макар че аз имам. Ма той Мико ще ги оправи. Ей, пак не го оцелих. Добре. Остават ни 23 купи. А ние въобще си върнахме купите. Ами, какви наградки имам. Я видим. Ооо. Legendary Startup. 30 силен куп. Някой ден се надявам, че ще ги направим. Хора. Не е лесно да играеш с манджа, въобще не е лесно. Получавам. Браво е! Те убиха Микото! Браво е! Ма тая Манди не мисва. Колко е добра Манди? Аре бе! И аз съм най-добрия, ей! Гледай сега колко е слаба всъщност. Аз при това. Виж! Видяхте ли колко съм добър, а? Това ви не го моите, а? Едно време бях олимпийски пловец, олимпийски играч по Brawl Stars, ама сега съм тапак. Не! Yes. Не, брат! Мико, моля ти се. Браво е! Yes, бе! Ай сега балона ги балона! Балона се надува, играйте си, момченца, че ще... Мани си... фак. Да! Yes! Let's go! Айде! Хора, аз съм рисков играч и за това ще пробвам да играя Soul Showdown, която карта въобще не е за манти, но ще се пробвам. Важното да е фън. Аз не знам какво да правя, аз трябва да се крия в храсти през цялото време, за да събирам купи. Добре, ето тук се атакувам и докато не зови зоната. Това е най-добрата стратегия. Без пауъръпи, без абсолютно всичко, без абсолютно нищо. Ето пето място, вижте, без да съм се бил въобще. Без да съм стрелнал един път, обаче тази да не мога да открия. Добре. Малеко направих. Карай бе. Не. Само да не дойде. Аре, сбица. Браво, Мико. Аре, Мико, нещастник. Аре се. Фак. Сега тук, аз съм пич. Моля ти се. Мико. Мико, остави ме, моля ти се. Знам, че съм ти на 2 удара. Моля ти се, Мико. Моля ти се! Все пак 3 купи. Къмче. 11 купи ни остават. Върнах си купите. Let's go. Така. Hunters. Не Hunters. Аз си мислех, че оно иде трябва да убием 10 човека. Не. Хайст. Хайст манджа няма ли да е добра? Не, няма да е. Ко си въобразявам. Айде, губим или не губим. Така. И аз защо останах сам? Човек, аз съм 3000 хилти, моите тапаци нищо не правят. Не. Аз мислех, че ще ги щупи. Това перо ги щупиш. Кога му... Не. Не съм свикнал да играя толкова с малко кръв. Просто тая 2 удара и е... Браво е! Микото, добре, че е Микото.
Браво, Мико. Сега тук тази карта въобще не е за... Тук трябва да ги натиснем. Натискай. Ех, Мико. Да, ти не можеш всеки път, Мико. Добре, Мико. Добре, Мико. Не, та много силна. Аз нямам апгрейд, че са да апгрейд на там Менди. Браво, то се изчисти. Ай! Добре. Ко стана, бе? Някакви телепортации ли стават? Аз въобще не знам ко става. Не мога хитна никой. Мико, оставих ти на 1000. Тук ако изчистваме топката през цялото време и така защитаваме, ще е много окей. Добре, Мико тръгва. Мико тръгва. Мико! Не! И тримата ме убиха. Не, сега Лола идва. Добре, изгониха тая. 2300 пие! Много, бе! Добре, Мико, добре, тук ги... Просто ще я тук и ще кемпя. 15 секунди има. Сега ако ни вкарат, просто поудявам. Ще подея. Айде! Добре, че бях аз. Така, хора, една купа ни трябва. Една купа ни трябва. Пускам се, важното да е фън. Хора, това го уинвам. Гледайте сега. 20 кила правя. И ще има 10. След колко някой ми помогне. Мерси. Оп, хит. Оп, хит. Последен. Оп. Ще се играм. Хора, игра с огъня, ама. Бе. Така. Сега, гледайте. Опа. Ребот. Четвърто място. Вече направихме 10 ранг. Сега мога да one-tap на някой с... Ударим. Тук кутийки. Гледайте сега. Той Барли. Не хейбита. Добре, маля, как може съм толкова скрив? Не. Това не знам как ще го убия. Не. Не, бе! Добре. Все пак добре. Айде! Така. Виждате, хора, направихме 24-ти... Да, с 24-ти ранг. Върнахме си купите 24 017, даже качихме и направихме Манди 10 ранг, 145 купи. Така че, хора, ако ви е харесало видеото, пръснете лайка от натискане и чупете камбанки или ко бяха там. Затова, хора, айде, чао! Тук се занимавам с някакви глупости тук в YouTube. Тук видео няма. Опа, той пуснато ли?